Внимание! Още 20 души с оркестъра! Да продължава за малката принцеса! Яшаме Байганьо пред хороводката! Внимание! Още 50 души пристигнаха! От бащата! Да продължава за малката принцеса! И още пари от бабата! Баба Албена! Хората да продължава! И още една! И още една! Куп пари пристигат! Хората да продължава! И още едно от младия свет! За малката принцеса да продължава! И още една пара пристига от Ицо от бащата! За хороводката хората да продължават! И още 20 точки от Ицо! Пред хороводката Байганьо! И куп пари пристига от бабата! От баба Албена! Хората да продължават! И още куп пари за оркестър Балкан! Хората да продължават! И още 10 точки от Филип Сима! Хората да продължават! И още 10 от бащата на хороводката! Хората да продължават! И още 10 точки! От Ицо! Да продължава! И още една пара пристига от бащата на хороводката! Хората да продължават! И още куп пари пристигат от Нико Шимбара! И още една! И още една! От баба Албена! Хората да продължават! И още куп пари пристигат от баба Албена! Хората да продължават! И още може Байганьо! Мисли! И още пари пристигат от бащата